аз съм Наскъдетосен и това е следващия епизод на Minecraft Slam. Да, но питаме. И аз съм печага. И вече имам един и между другото. Вижте. Да, и между другото. И специално за... Между другото у нас, кое цигане. Да, знам! Обичам ви! Добре, аре, мината, аре. Той епизод ще робим. Мината, да, и аз съм... И аз правя реклама на Warning с неговия текстчер, пак... Хиките ми! С него ли си, бе? Да. Да, много изтегихте от... Знаеш колко фапа се вадя? Знаеш колко фапа се вадя с него? Колко? 60! С него? Да. Аз дефапа вадя 40. Ако има лак, съжалявам, защото съм циганин. И печаги, искам да ви благодаря на всички вас, защото благодарение на вас получих една чета на ход в снощи. Като я получих една много благодаря, как да си втрега. Така и да. Пак ти изобщо ми пока копа е важно, че аз съм известен. Това казва постоянно. Да, и сега так му ларнинка светлия се, защото сега так му докато имам много гледания и да рекламирам с текстчер пака че. Да, и нещо малко ми лаги. Ама не, ама то от сървъра нещо, тото ми връща назад. А то че ще взема. Още взема и така. Има ли лава до вас? Моя чест има много торчове, не може да се вземеш. Да, и специално за тебе ларнинг съм се усилил. Аз имам два стака, три. И ларнинг специално за те. Ти си усилил толкова ланите? Да. Усилил си си толкова. Толкова ланите си усилил? Да. И аз сега ги усилих да се чуеш. Добре. Да. Мале, дърта как го копам, Иво. Иво, виж дърта как го копам с кирка. Моята опада вече на попълз да е в насащата бъде. Браво. Ти видя ли как изкопах дърта? Към да намери тя. Кое ниво сме на 9? На 9. Аз съм и по... Лава 6. Левел 9. Да, знам. Аз бях там. Аз малко стоях надолу на 6. Не. Някой тук е дуи. Дейам го къв е тоя дуи. Тук пред... Например, но... стигателен! Абе, нещо... Да е справедливо, който ме удря, така ще шим на нас, че ще показвам. Добре, ама човек, знаеш кое нещо много... Опа, внимай! Лава! Така. Лава! Ой, има лава. Тай, аре. Има лава. Така. Запален. Оф, аз можам на другата страна. Всички имам газа! Защо гледате нас? Кой ми? Що ти не си известен? То, защото ти направо са... Покажу ти известен. Да. Абе, човек, знаеш кое нещо в разговора ми са бъдва? Не, викам на нас, защото... И на мен ми са бъдва разговора. Да, бе, и нещо... Ми казвате нещата малко по-късно. В смисъл, като кажеш нещо и го чувам малко по-късно. Айган, бе, законизех ти Айгана, бе. Законизех. Абе, мислиш, че не трябва то с Айран, бе. Кой Айгана? Абе, айде да бреса, бе, копай на някоя друга страна. Абе, не ми трябва на пеб. Знаеш, копай на някоя. Копай на някоя друга страна. Бати! Какъв е тоя айран, бате, тука направо, вече сигурно за четвърти път имам айран. Чакай, искам да го взема. Его, пети път айран. Искам да го взема. След мене, его, шести път айран, да. Телепортирай се до мене. Гадже, просто чета, от всякъде имаш и лава. Ма аз нямам никаква айран, ти къде? Еми, браво, що не си направи? Забей. Върни се в къщата и си направи колкото искаш. А ти в къщата, къде ти нам пътя? Браво на тебе, нещо колко не интересува. Биди. Аз също ставам. Абе, Наско, дай му някаква кирка, сега ще имаш някаква. Моите са... Ела, дайте моята. Юби. Ела.
И аз сменя текстчер пака, защото нещо ми лагва. Еми то е HD, близко до къл HD лаги. Не бе, смисъл, защото аз като вървя и... Аз сега снимам с дефолт. Да, и аз сега. Това някъде текстчер пак. Аре бе, телепортни са при мене бе. Ева, ето ма, ето ма, ето ма, стига си леп, айде, стига си ти бил, ето ма, е. Къде си? А, ето, на. А те още редстоун, вече намирам редстоун, да, като, като машина си. А те усилил съм си толкова тон колените, че може да се чуете ехто. Да, бък при мен е нещо тъпо, защото... аз се го чувам. Не мога си го чуваш, чакай да моля малко. Сега кажи нещо. Здрасти! Ами, по-добре да се чувате клипа и да има ехо, колкото... Така е по-добре, нали? Ама да, ама човек, знаеш кое е гадно е, като кай ти нещо ми го казва по-късно, защото сме трима. На мен ми лага, като сме трима. В разговор. И гледай, ми връща назад. Ами, лагни да изчезва. Лагни, махай се вече. Е, бам, хубаво. Ето, ни! Аре, още е редком, вече 6 лева останах в този ресурс. Аз съм трети още. Аз събирам се енчант на братвата. Аз ще е редстон. А миналия път питай нас, птичко освен диамант и емерал. Да. Намерих голд, до голда кол. А, той, абе хора, аре, той, Иво, редстоуна, лапис, и копай. Иво, аре, той, искаш ли, че, да не говориш разговора, че на мен адски много ми лаги и се чувам по, и се, Иво, чувам по-късно. Да, не чуи. Не. Да, ма, не знам. Диаманти! Имаш ли фортун, Кирка? Да. Не, не. Кой е Фортун? Паднаха ми 3 диаманта от едно, бате. Им, токс. Ама нямам място. Кво, нямаш място, бе? Таля ти е фу. Чакай, бе, да си ги стопай. Бате, от 5 диаманта за сега, бате ми па... От 5 диаманта, които трябва да са по принцип 5 диаманта, ми паднаха за сега 12. Сега ще видя тука. О, или 6 диаманта. Абе, знам ли, да има, стига копа ти. Сега, не пипай. Знам, не пипай. Фурчен ме, кирката тогава ми падат повече 15 диаманта. Ти имаш ли нещо? Знам, че ли, аз не съм го чупил. Аз слъпна ли? Не, нямам нищо. Никакъв диамант нямам. Паче ми някакво чулонта след това, бате. Ами и аз, човек, що сме трима? Кой човек, аз съм го отписи, човека и никой не ме става. Браво. Баси... Мен чак почвам ми лаги сървъра, бе. И на мене, на мен ми връща нещата. И на мене? На мене? Вече съм 10 лева, бе. Нали ми каза, че рендър дистанс, там когато се правиш сервер, трябва да не ти е на 10, ами да ти е на 5. Да. Ами... На 10 ли те? Не знам, тук трябва да спръкам... Абе, аз като това, нали аз съм ти пратил сервер. Абе, на 10, на 5 мое. Аз съм го правил сервера, по принцип, нали аз бях хостера. Бахте тъпото е, само лаги. Чай да скуча фотошоп аз. Това не е от мен. Това е от това, че сме сед... Пет... Много хора вече сърва. Да. Ама старайте един епизод, че го изчакаме сега. Да. Е, зовеш така епик фил. Не, още така, още диаманти. О, сега ще... Сега ще почна като тебе да намирам откъде почва лалата. Да, аз ме намерих. То е елементарно, ако знаеш, че на 12 лева е тази лавата, ако знаеш, че на 12 лева, то е ясно, че ще ги знаеш. Ох, аз взех златата.
Аз много... А пати инвентара ми е пълен, кой е по-бързо да... По-бързо да стигам до някакъв... Да се връщам, защото искам да изхвърля редстоун кол. Върнал някакви глупости, коблстоун, всичко... Аз съм тук до лава. Аз съм тук до лава и се си ги хвърля. Мога да ме телепортнеш от тебе, ако... Не бе, не дей, не дей! Няма, защото съм до лавата и има голяма вероятност да се избутам и без деска ми. Добре! И на някакво такова и аз... Готово, аз имам Fire Protection. Готово, готово, ако искаш се телепортвай. Ако искаш се телепортвай. Чакай, как ми беше никакъв? Много съм готвих, виж. Пълни ми епизод ми и вече имам диамантен кирка и диамантен меч. Да. Добрица ваша. Ела, е там отзади. А, благодаря ти, къде па? Е там, някъде. Не си открил къде е, с един левел ти трябва още. Да, я знам. Ти за да знаеш тя... Всяка лава е на 12 левел. Или по-малко. Не може да е. Ако, например, се намираш на 9 левел... не може. Или аз искам, аз обичам ако се намираш на 9 левел... Извор от лава. Чакайте малко. Само да го видя. Ето го! Мале, той е някакво поточи от лава! Супер! Намерих някакво поточи от лава. Никой да не се телепортва, защото съм във въздуха на лавата. Кога да е избор от лава? Ей, тука само се направя така. Ама пъгъ. Мираме. Гати поточето. А че мама да... Чуваш винаги балата. Ай, къде пътувам? Наско, къде пътувам? Давай, съм изхвърлих диамантите. Ко? Изхвърлих диамантите. Да, бе. Не съм. Дави, сега ми е диаманти, колко ти мотива. Честа. Диаманти! Бъзо! Телепорт! Аз съм този път. Аз съм, бе, човек, гари, бе! Тъй, къде? Кузо! Къде? О, мале! Така, айде. Къде, бе? Ето ги. Чай! Трябва да ги чупя с твоята кирка. Няма, бе! Кулата! Не. Ай, аз имаме ги. Аре, бе, близ! Аз ще ловя риба в лавата. Моля те! Аре, бе, близ! Моля те! Искам и аз. Днес не съм копал диамантите. Ловя риба в лавата. Ако ми върне нещо, това ми кача, че е от зомби. Аз съм да снимам моната. О, фари, нет. Аре, бе, остави го, дай го кирката. Ти диамант от два. Сега ще запаря. Не са само толкова. Абе, човек, що стоиш до мене, бе? Дай ми ги. Кова кирка? Що само кирката? Ето ги, чакай, остей! Остей! Аз ще ги взема. Сега ти ги взема. Да. Добре, дай ми другите. Аз сега имам два. Най, още ти го дай. Но. И една, дай пет. Значи пет с диня. Аз съм лизия, мани. Аз тук ходя по лавата, ма нищо много бъдва. Сървър е много бъдва. С главно фу. Браво, бе! Що ти не хостваш, човек? Осадай! Еми... Ти при мен ще още по-голям бък. Ами браво, защото сега сме трима, ако не знаеш. Миналия път, като бяхме двама, да лагваш така? Не. Чи каза съгласен и 20 човек. Къде пак ми не лагва? О, комп. Да, но на тези компа къв ти е? 8 гигабайта ран, нали? И 2 гигабайта. Казвам 500 гигабайта. Ами копаме само 1 гигабайт рампът на... Ти кучиш не е много. На наско, пак лампо. Много ли?
Аз съм 4. Пак диаманти! Ей! Сука по туалата, ходих по удобната. Браво. Ти си... Събрах 23 диаманта. И аз съм 5, о, бале, айде на, на диамантените брони. Warning, ще си правим ли диамантени брони? А, не съм. Диамантени брони и бутушки. Не бутушки, ами такова панталони. Да. Аз имам 23 диаманта, аз съм 20. Аз имам бутуши и хелмет диамантени. Аз трябва ми брони, защото тя е най-изхабена. Аз имам бутуши и такива на брони и... Ох, тук много се съмнявам в тази пустиня, дали да няма... В тази пустиня 100% има пустиня, човек. Аз пък пустиня. В тази пустиня... Не село има пирамида, най-вероятно. Виж кова е голяма. Нали мини мапа, аз я видях. Аз, кова е грамадна. Ако намерим пирамида, аз ще живея вътре. Аз знам как се пада не върху плежър плейт. Искам да живея в пирамида, да ви получат от моя погледица. Аз знам, когато щупиш на истината, как да не паднеш върху плежър плейта. Плежър плейт е в пирамида, е малко. Да, знам, защото да, гърмят ченчета. За първи път не мога познаем. О, диаманти! Е, бар. Ти... Нищо. О, не, а ти е какво да станат това, бе. Аз ги чупи, искам да ги видя. А, чакай, аз ги щупи вече. О, още, ето ги. О, пак аз към. Продължението, ето, още два. Мале, имам 14 диаманта в себе си. Аз имам 20. О! Добре, искам на някой да бъда верен. Някой да се телепортне да види колко редстоун има, обаче без той да го убира. Само аз ще го убера. Щото аз го намерих? Тук се бие с фашливо зомби. Е, Иво, ела! Виж колко редстоун! Да, бе. Иво. Остей, аз ще го убирам. Окей, тук под двата не видях, че има голд. Видях, че има голд. Той не го взе. Не се взимаш. Ама аз нямам... А тук под двата не имам. Ама аз ще отида... Взима кола, дейт мъж. Аз си може взима кола. Да. Аз имам почти два стага. Ега... Тук още едно фашлив зомби. Абе, човек... Идвайте, защото тук май ще има такъв XP Gardener на фашливи зомбита, идвайте. Добре, че е телепортал съм. Телепортът ми се до мене, бързо. Готово. Тут. А, че тук ли си? Човек, аз намерих, знаеш го намерих? Имах... О, Крипър! О, мен! Устейте! Няме тебе без диска ходари! Мадафак! What the fuck? Човек, но се ти по-пълно остави. Дръпни са! Ай, скелет, че е пац! Отиден да умира! Скелетът отиден да умира! С моя меч! О, Крипър! Здравей! Гръмна! Честито гърмени! Ето! Аре, бе, зомби! Опа! Бълма телепортич! Падна хвалата! Ай, ей, Крипъра гръмна! Бълма телепортич! Добре! Вече съм 22-ри лево. Добре! Ти ми казах, бе! Аз паднах фу! Добре, аре, влез! Влез! Бързо! Готов! Аз паднах на същото място, дето беше на той. Иво, кога ще ме кажеш? О, кой ма... Умря! Иво, умря! Аз не съм умирал, аз няма да умра. Иво, лево, дойде в мене! Да, бе. Ето, вземай си нещата. Има само една броня, аз взех. Аз бе, друго. Зими си... Зими си нещата. Няма мога да издържи, ако... И ако сега не изям една голден ябълка, просто умирам.
А пък аз... Бяхте там маскирате зомби и просто... Ама ти, ям дай малко и ти по-дъл да се направят всички зомби. О, чакайте, моля, никой да не ми се пречи. Айде, Крипър, пат! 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 Сега ти мен удръжи! Абе, да, защото си близо до мене, всички с мене стоите. Защото има редстоун. Да, гати не честните. Е, той тука и аз където копам има, дема. Аз тук си взе нищо. Ооо, пак лава. Абе, тука има адски много лава, бе, супер, тука може да има още диаманти. А, нива на САЩ се върна, аз копаехме. Не. Също, че само отиваме да копаме за една минута, 14 диаманта, само набираме едните диаманти до лавата, 5 диаманта с фортюн кирка става 6, обръщаме на другата страна, още... Бате, не може да са станали 6, аз бате с някаква хиперфашлива фортюн кирка, брат, бяха 6 диаманта и станаха 24, което означава, че ми е пускал поне по 4 на един път. Да. Минил човек бяха 6. То са и то другия ми добавя. Ай, извиняй. Аз съм 22 лево и се връщам нагоре. Аз съм се лево. Или малко XP ботъл, за да мога да си върна левела. Да, добре. Са, о, здравей, Крипър, здравей, дръпница, бе, чек, дръпница, бе, взем ти хил, ти после на мен ми се сърдиш. О, здравей, скелет! Да се за тебе! О, пат! Май, бати, епизода, колко диаманти намерихме общо, бе, ти колко имаш? Аз съм, чай, 14. Аз имам 24, колко съм? 38 диаманта, бати! И са уния, дето са вкъщи, Ами, почти един стак! Да, почти един стак диаманти, кой го правят? Кой прави тази глупост за един сезон, а за два сезона, бате? Един стак диаманти. Да. И то двата сезона не са по много епизоди, ами са само по 15. Да. Това означава, че този епизод, че е горе до 20 епизод, а ние имаме вече един стак диаманти. Да. Даже трябва да имате повече, ама си били работите. Еми, те диамантите не са за да стоят, бе, човек. Насе, дай ми малко, бе, човек. Кво да ти дам, ме? XP bottles. Ааа, добре, чай. Дай 10-то ниво, искам да се читне. Чай. Къде са ти, бе? Ай, да, ето. Не мога да взем. Токс. Не мисля, че ти ще ми стигна да ти стигла, но... Ти сме стигнали само до четвърти. Абе, човек, на мен ще ме изхвърля от сервера, ще ми пише за спам. Имаш ли пръчки? Или въобще не... А, чай, аз съм дърво, бе. Аз сега го видях. О, да, сега започва славата на торчовете. Чек, моля те. Аз ще там един стак торчов, ако тя, ама... Чакай малко. Пусни да още малко. О, мага! Здрасти! Аз се спалнах във вода и не знам дали ще издържа. Още 13-14 бодъл сме, дай пръст. Още колко? 13-14 bottles. Добре. Абе, чек, на мен ще ме изхвърли от сервера, ти казах, бе. Ми дава ми ги лека по лека. Добре. Аз тук се събирам, XP. О, леле, тук е някакъв спайдър, бате. На такова събирам по фирма. О, мага, тъпи мухи, бе. Где въобще? На 9 съм. Аре, аз вече съм почти в... Още около 3-4 ме дай. О, добре. Айде. От наско да мине. Ако чуете някакъв гаден звук, това е от мухите, защото ми каснаха на микрофона. Точно 12 лева станах. Ти не трябваше ли да станеш 10? Не имах 2 лева след това. Аре, аз се качвам. Аре, вече съм лед къщите. Аз не. Аз се качвам... не знам за вас. О, чай! Чай да се кача някак... Ма телепортирай се до мене, аз съм вечер до къщата. А, добре. Добре. Ще убера тия дини. О, гледай са коста с диамантите. Мале. Та-да! Засягаме 27, сега служи и твоите. Лава. Вайпи си един диаманта! Чакай сега, ще направя една броня. Чакай малко само, защото не знам колко ще ми иска за броня. Добре, ама после съм аз. Диаманти! Бързо!
Джома! Аз отивам ларнинг, чуля. Да, бе, добре. Чай, че тук е да оставя това коло. Кулите очите са! Иво, стой там! Само да се оставя коло и тези глупости. Този епизод се казва епичните диаманти. Най-якият епизод на света! Добре, бото ми стана вече, сега и другото ще е чантна, не знам за кой лего. Ай, позле. Чакай малко, само да се оставя бокуците. Майка, че е гбас епизода. Нали? No. Аре, готово. Ох, пиче, е много... Вече цялата броня ми е енчантната и то, брате, и то... Цялата ми е диамантена енчантната. О! Йес! Диамантчик! Значи там и каричи нямам заслуга. Давай, че... Удак. Чай само да ги взем с фортун кирката, така. Остана. О! Взех 9 диаманта от 4! Yes, добре, аре, идвай вкъщи. Чета, телепортирайте съм. Добре, аз се телепортна. Имам 60 диаманта! Гледай ми пробвайте, гледай, я да ме бай. Удах се, чай, аз съм наред, ей! Аз 14 съм, мами. Глей, бате! Глей са! Ма ни свършва ми лепидуна? Я? На мен са ми енчанта ти! Ама ще слъкшаме лепи за това, бе. Това беше от мен. За най-яки епизод до сега беше... Обичам ви! Аз не! Това беше от мен и от всички пичове, които участвам. Просто това беше най-яки епизод, с който сме правили до сега. Само да. Чуй ви на лутата! Вау! Що ние ги поедисваме, бе? Чай! И да, това беше от мен. Надявам се епизода ви харесал, коментирайте, оценявайте и чао. Дайте колко се може повече плюс. Вери, аз ще го спирам само да се взема тук от Дини. От Джината да се взема, така. Малко динките. Бати епизода! О, хора, обичам ви всички, както и благодаря за гледанията, благодаря ви за всички ви, Бог, вие сте велики! Довиждане!